В тин класацията, както виждаш, имаме един сериозен конкурент на дневникът на един дръндю и този сериозен конкурент е един Дърдорко от същия автор от Джеф Кини, който създава Дърдоркото като приятел на дръндю. Надявам се, че ще се позиционира в нашите класации достатъчно дълго време. Така че това е промяната в тин класацията. Какво представяме като книга от тези три други книги, които по принцип ти представяш? От тези други три класации, от останалите три класации. Нека да ги видим също. Следващата класация е за художествена или за нехудожествена литература? Би трябвало да бъде за нехудожествена литература. Художествена, живот скалите на първо място. Какво отбелязваме тук? Последната книга, която е Есен във Венеция. Нека да я видим така на голям екран. Това е книга, която стъпва върху, ето я, от един италианец, Андреа де Ровилант. Тя стъпва върху историята на Хемингуей и неговата последна муза. Тенденция е в момента в литературата да се открива една муза, която е малко встрани от официалния съпружески живот на великите личности, но тези музи обикновено вдъхновяват мъжете в литературата, в киното, в изкуството въобще. Мисля, че говорихме за писатели веднъж. Към повече креативност, към по-голяма сила в творчеството. И в случая тази муза е една венецианка. Тя се нарича Адриана Иванчич и всъщност е два пъти по-млада от Хемингуей. Неговата съпруга, според податките на биографите, според клюките, както се казва, според слуховете, не е имала нищо против и дори е знаела за тази авантюра на Хемингуей. Но въпреки това, в името на творчеството, Адриана Иванчич се явява наистина една платонична, красива муза на този велик писател. Сега отиваме на класацията за нехудожествена литература, за да видим какви са разместванията там, ако ги има, разбира се. Нехудожествената литература, на първо място топ мистериите. Какво отбелязваме тук, Люси? Новата книга, на която се спряха, подозирам аз, мъжете читатели, това е седма позиция, защото тя е по една военна тема. И разказва да прецакаш за... дявола. Не да прецакаш дявола. Това е историята на аса Ерих Хартман, който всъщност е един от най-успешният пилот-изтребител и офицер от Луфтвафе по време на Втората световна война. Той е само на 22 години тогава и се оказва начело на изтребителите на тази най-голяма ескадра в света. Интересно е точно като... Мислех си, като гледах твоя гост... Ескадрила. Мислех си, като гледах твоя гост преди малко, как се променя конюнктурата, защото ако четяхме до преди години за успешните руски асове, сега в момента се разбра, че има и други. За успешните немски асове, така че времето има различен прочит към героите, към своите герои. За съжаление, в военните времена. И сега Виола Ардоме, Детски влак, една книга, за която ти казваш, че е откритие на европейската литература. Книгата е уникална, защото първо Виола Ардоне е неаполитанка, с която се оказа, че сме връстници. Тя е малко над 40-те и пише тази интересна книга Детския влак по действителен случай. Нещо, за което вероятно и ти не знаеш. След Втората световна война, в края на 40-те, 49-та година, 70 000 деца от Южна Италия са натоварени във влакови композиции, които поемат към Северна Италия и тези деца попадат в приемни семейства, за да бъдат гледани и, да се грижат за тях. Какви са ти, защо? Тези деца? Обикновени деца на семейства от Южна Италия, защото в Южна Италия е страхотна мизерия, докато на север, както Виола Ардоне пише, в горната земя, виж какво е интересно разделение. Да, долната и горната земя. Тоест, там където е мизерията, трагедията, където се живее като в ада и тя в никакъв случай не преувеличава. И горната част на Италия, където е светло. И какво? И тя разказва история на деца от тези влакове? И тя разказва историята на едно дете от тези влакове. Америго Сперанца, като Сперанца означава надежда.
Книгата е разделена на две части и всъщност повествованието се води от името на детето, като малък и като възрастен зрял човек. Много е интересно, защото първо стилът е изключително поетичен, лиричен и буквално хваща за гърлото малкия Америго Сперанца, който е едно червенокосо, синеоко, много умно, леко нахално и симпатично, даже хлапе. По-късно се превръща в известен цигулар с фамилията Бенвенути, защото той е гледан... Добре дошли. Да, да. Ето виж каква пак игра на думи, защото той е гледан в Северна Италия, където са се грижили добре за него. Но в крайна сметка той се връща при своите корени и ето тук е разковничето на изключително интересния сюжет на Виола Ардоне. Защо? Защо се връща там? Какво е оставил? И всъщност... кое е това нещо, което не му позволява изцяло да се превърне в детето от горната земя. Тоест, бъдещето да, е било светло и хубаво, но миналото, неговата майка, която той оставя, го дърпа с цялата си сила назад.